Буря и градушки пометоха Северна България. Това са новините във вторник. Здравейте! И така, бурята изкорени дървета, отнесе покриви и нанесе щети по колите. След атаката в тролея, прободеният на косъм от сърцето пред Нова. При зилая въздух усеща се страшни болки. Постоянно къркоране в градния кош. Какви наказания чакат нападателя? Последна надежда за Боян Петров. Някаква лавина от хора, които се молят денонощно за него. Китайските спасители продължават издирването. София под обсада. В столицата се срещат всички лидери на Евросъюза. Превозвачи излизат на протест. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Бедствие в Северна България, градушка, силен вятър, изкоренени дървета, паднали покриви. Най-сериозни са щетите в Плевен, Кнежа и в Бяла Слатина. Плевен колони блокираха пътя на линейките, вятърът обърна чадъри и маси на улични кафенета, покриви на къщи в Бяла Слатина с отнесени керамиди. Ограда на детска градина беше отнесена от вятъра. От Плевен сега, Десислава Георгиева. Около 17.30 този следобед ураганен вятър и градушка удариха Плевен. Навръх празника на града. Дървото падна на няколко коли, сигнализирахме на 112. Чакаме доста време, минаха само от... Добре, да кажете, има ли някой ранечко наречен с хората? Ами, мога да ви кажа, и в градската градина падна дърво, е сега дойде линейката. За щастие, сериозно пострадали няма. По думите на медиците, сигналите са стотици. Има ли някой пострадал изобщо, видяхме? Не мога да стигнем до тук. Тук са казали, че има паднали дървета върху коли. А има ли някой сериозно пострадал? Не. При нас няма. Градът беше буквално под вода. След бурята изгря слънце, а хората започнаха да изчисляват щетите. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Репортерите на Нова сега от най-засегните места в Северна България. Първо към Румяна Попова, която е в Бяла Слатина. Румяна, кажи ни каква е ситуацията при теб? Намирам се на централния градски площад в Бяла Слатина, където в късния следобед наистина е вилняла изключително силна буря. Вилняла е няколко минути, но зад мен се вижда точно какви щети е причинила. Всички дървета са с изпокършени клони, 15-метрови борове са повалени на земята, буквално изкъртени от земята. Хората са изключително притеснени, тъй като вятърът скъса лъжици, изпотрошил керамиди, изпотрошил покриви и даже стъклените тераси на блока, се намира в централната част на града. Естрадата, която се е намирала в края на този площад, е била преместена с метри по-въвдясно. Това е направил самия вятър. Всъщност, ако тук е имало хора, неминуемо щеше да има и пострадали, и жертви. Очевидец на тази буря е Петър. Петър, какво видяхте? Бях вкъщи точно когато започна бурята. Тръгнах да преместя колата, обаче не можех да излеза, понеже имаше ламарини, цигли от покривите, паднали дървета и просто се прибрах и изчаках да отмина. Плашихте ли се? Да, беше доста страшно. Както виждате, има изкоренени дървета, изпочупени клони, паднали покриви. Просто картинката беше доста плашеща. Вие и вашите съседи имат ли щети? Еми, на съседа върху колата му имаше паднало дърво. Има паднали от терасите. Да, продължаваме да следим цялата ситуация тук в Бяла Слатина. Ще обиколим всички хора, които са пострадали, защото наистина щетите са сериозни. Да, сериозни са наистина и то само за 10 минути силен вятър. Благодарим ти, а ние малко по-късно ще включим наши репортери от Кнежа и Плевен отново. Сега обаче тежка катастрофа във Варна. Според първоначалната информация, с която разполагаме, има ранени. Искра Румова е на мястото. Искра, обясни ни какво се е случило.
Като в филм е тази катастрофа тук. Виждате колко много хора са се събрали, за да видят това, което се е случило. За щастие няма тежко пострадали. Това е по информация от болницата, в която са закарани. Пострадалите са трима възрастни, едно дете. Най-пострадалите са в джипа, който виждате по таван. По първоначална информация в него е имало две жени и едно дете, които са идвали от голям търговски център, тук от това кръстовище, и буквално връхлитат през разделителната линия върху колите, които са изчаквали на този светофар. Сами може да видите, наложило се хората да бъдат вадени от смачканите ламарини. Как се е случило всичко, тепърва ще се изяснява. Тук е спряно цялото движение. Това е изключително затруднява трафика в града. Пак повтарям, за щастие няма тежко пострадали. Няма хора с фрактури. На този момент това е информацията. Детето също е добре, прегледано от педиатър. Ще се изясняват тепърва причините, довели до тази тежка катастрофа с толкова много материални щети. Колко време ще остане затворено тук движението, още не е ясно. Искра, благодарим за информацията. Искра Урумова, директно от Варна. И още от днешния ден на родителите на децата, които бяха заснети с неприлични надписи и свастики по телата на футболен матч на разпит в полицията. Все още не е ясно дали ще бъдат санкционирани те, а само по нова сега говори бащата на едното от двете деца. По тази тема Вероника Димитрова и Надя Ганчева. Петър, баща на две момчета и заклет фен на Левски. Дори в личната си карта се подписва като Левски. Изключително голям фен на Левски, целият татуиран. Дори телефонния му номер завършва на 1914. Постъпките на бащата върви и 7-годишният му син. Моя малкия постоянно е на пистата, дава тон за песен. Няма какво страшно да има там, където е долу. Те си го пазят там, където е, като е долу на пистата. И всичко било наред до преди седмица, когато синът на Петър е сниман гол до кръста с вдигната ръка и изрисувано тяло. Кой го изрисува всъщност? Ми някакво момче там, което не го познаваме, на пред стадиона, където беше. Видя, че рисува там някакви други хора и искаш и той се нарисува. Аз въобще не съм видял какво му рисува, защото аз си говорих с приятели. Не одобрявате това, което е написано, така ли да ви? Еми, поне това АЦАБ означава всички ченгец гадняри. Сега именно полицията, както и закрила на детето, работят със семейството. Какво точно работят с тях, не е ясно. Защото от институциите все още не са подготвени да говорят за проверката. Сигурно имаме някаква вина за това, където, защото не съм го видял на време, че се го нарисували, ама при свършен факт няма какво да направим. Един батко рисуваше и той отиде при него. Не става така. Значи ние като родители до навършване на пълнолетие на нашето дете имаме едни отговорности. Трябваше да видим всъщност осъзната отговорност за рисковете, които са. Това, че много пъти не се е случило инцидент на детето и той е било на писта, не значи, че някой път няма да се случи. А след станалото наказано ще се чувства детето, защото за известно време няма да ходи по мачове. Но не защото е направил беля, а защото вече го разпознавали и го сочили с пръст. Като ходихме в парка, едни деца даже ни казаха не на нас, а казаха на други деца, ето го това дете, като го издирват, там търсят, което се получи супер тъпо, защото нали, по принцип трябва да се закриват деца, лицата, а те не ги закриват. Детето е точно толкова жертва, колкото всяка друга. Детето не е взело съзнателно решение, пък дори да е съзнателно, то не може да носи отговорност на тази крехка възраст за действията си. А затова отговорност носят родителите им. И на фона на тези футболни страсти тази вечер отново матч, отново Левски ЦСКА, Надя Ганчева на националния стадион заради мерки за сигурност. За първи път на феновете и на двата отбора им беше забранено да шестват по улиците на София, но каква е обстановката сега? Надя, към теб. Здравейте, доста спокойна обстановката. Преди минути Левски изравниха на ЦСКА. Един е вече резултатът. Трибуните са почти празни. Дали защото резултатът от този матч няма особено значение за финалното класиране или по друга причина, не знаем съвсем добре. Но обстановката наистина е много спокойна. Шествие нямаше. А ако трябва да затворим темата с децата, които бяха изрисувани с нацистски знаци, утре ще има в 2 часа среща между всички институции. МВР, Футболния съюз, социално подпомагане и закрила на детето. На тази обща кръгла маса те ще трябва да вземат решение какво точно да направят, за да не се повтарят подобни случаи, както и дали ще бъдат наложени санкции на родителите на двете деца. Надя Ганчева, пряко от националния стадион, благодарим ти за тази информация. 18-годишното момче, което беше наръгано с нож в София,
заради направена забележка в тролея, разказва сега за случилото се пред Нова. Животът на момчето вече е вън от опасност, а мъжът, който го нападна, ще бъде обвинен в опит за убийство. Наталия Герджикова успя да разговаря с пострадалия. Наталия. Здравейте от тролей номер 7. По тази линия с нощи 34-годишен мъж наръгва 18-годишния Борислав. Причината – момчето направило забележка на трупа деца, които ядели семки и плюели в тролея. Какво знаем за нападателя? Той е осъждан 3 пъти за хулиганство, за кражба и нанасене на телесна повреда. Днес прокуратурата удължи задържането му. Ще бъде обвинен в опит за убийство по хулигански подбуди. Страшно ме боли. Целият гръден кош. При зивър въздух усеща се страшни болки. С тези думи Борислав започва разказа си за инцидента в тролея, при който 34-годишният Георги го наръгва с нож, след забележка. Нали все пак правилата са за да се спазват. Аз реших да им направя една забележка. Казвам, нали, това, че не е нормално. Те оттам почеха да ме обиждат. По думите на Борислав, Георги реагирал агресивно. Дойде при мене, почна ме блъска. С което аз отвърнах, бутна го назад. Почваме ръга, усърни в ребрата. Първият път се опита да ме нагоде. Аз се предпазих, обаче втория път не можах. Чуртеше кръв направо като чешма. По време на инцидента Борислав пътувал в тролея с приятелката си. Тръгна да слиза от задната врата. Слезе и легна долу на земята. Легна. Бързо слязох и гледах да му махна случая, за да мога да му притисна раната. Той не е очаквал, че ще се стигне до бой. Не е конфликтен, но е такъв, иска да е в ред. Състоянието на Борислав е стабилно след направената му операция. Нараняването е едно в областта на гръдния кош. А характера и тежестта на нараняването са такива, че не представляват заплаха, непосредствена заплаха за живота. Казаха, че е 2 см от сърцето. Дроба е само набоден, не е пробит. Вие сте спортист? Поне един месец казаха, че трябва да съм налегло. Не трябва да спортувам, камо ли с тежести. На спирката са намерени шишета с метадон. Може да е бил под влияние на наркотици, ама това нещо не го оправдава. Един нормален човек не би постъпил така. Трябва по-добре да се разбере какво точно се е случило. Начина, по който е направена забележката, в никакъв случай не извинявам човека с ножа. Каквато и да е била забележката, дори да е използвал обиди, негативни етикети към съответните деца, няма никакво основание на това нещо да се отговаря с нож. Благодарение на шофьора на тролея, който затваря вратите, извършителят е задържан на място, а родителите на Борислав ще го съдят. Аз съм го възпитавал винаги да прави добро, но е така. Така е благодарността. Няма ненаказана добрина, казват хората. Трябва да се носи отговорност, обаче той, колкото наказание бъдат, няма да изпита тази болка, която аз изпитах. Ако бъде доказана вината на нападателя, законът предвижда от 15 до 20 години лишаване от свобода или до животен затвор без право на замяна. Информация на Наталия Герджикова. Спасителите в Хималаите не се предават, въпреки че се очакваше днес акцията по издирването на алпиниста Боян Петров да приключи, търсенето продължава. Приятелите на Боян все още са в Хималаите, а жената до него още вярва, че шанс има. Докато трае акцията в планината, трае и надеждата. Китайските спасители отказват да се предадат. Немска група, която слиза от лагер 1 до бейскемп, Стон Курден, се реши, че ще се използва също за наблюдение. Ако пращате добра енергия, пращате за хубаво слънчево време. За слънчево време се моли и жената до Боян Петров. В нея още гори лъч надежда. Това търсене ми я дават и аз съм се хванала за нея. Сега проверяват странични места, за които се предполага, че може да намерят нещо. Не иска да мисли за края на акцията и какво ще се случи след това. Това ще решат китайския екип, до кога иска да продължат това търсене. До последно не мисля за това. Признава, че е все по-трудно да се надява на щастлив финал, но хилядите хора, които и пишат или споделят свои моменти с Боян, поддържат вярата и жива. Всички страшно много исках той да се върне. Някаква лавина от хора, които се молят денонощно за него. Очаквах, че ще имам подкрепа, но това е наистина огромна подкрепа. Все пак признава, че може би вече е победена от планината. Ако е загинал, искам да остане в планината. Той самия това иска, така че сигурно и планината това иска. И знае, че ако мъжът ти не се върне, някой ден със сина им ще застанат в подножието на Шишапангма. Мисля, че това
ще е много личен и силен момент с малкия да отидем в планината на базовия лагер, да се разходим наоколо. А той как е в момента? Той за сега отказва да мисли, че баща му няма да се върне. Предполагам, че неговата надежда е много по-силна от моята, как правят децата. Те си вярват в чудеса. За новините на Нова, Мария Милкова. Европейска среща на върха и протест на превозвачите блокират София. В четвъртък стотици камиони и автобуси излизат по улиците не само на столицата, но и на други големи градове. Причината са предложенията за нов регламент в бранша, наречени Законът Макрон. Румен е собственик на транспортна фирма с 150 камиона, която извършва превози във Франция и Германия. Ако този закон влезе в сила, ние като фирма фалираме. Тук работят около 200 човека, от тях голяма част са шофьори. 150 шофьора, всички остават на улицата. Изискване в закона, което превозвачите трудно ще покрият, е шофьорите да се прибират от дома на всеки 3 седмици. Това, твърди Румен, ще ги изправи на ръба. Ако спрат камионите, да, те 70% имаме лизинги, това означава, че лизинговите компании ще ни прибират камионите. А ние до тук сме плащали. Транспортният министър Ивайло Московски е убеден, че става въпрос за, цитирам, скрита политика, замаскирана зад привидно по-добри условия на труд за превозвачите. Ние знаем какво ще се получи като резултат. Най-малкото ще завишат достатъчно много разходите на всички вас, ще стане до голяма степен неконкурентен нашия транспорт. Нищо чудно, нашите шофьори в един момент да се окажат на работа в френски и бългийски фирми. Не отнемайте прехраната на нашите шофьори. Не отнемайте бизнеса на нашите фирми. Искаме място за нашия бизнес в Европейския съюз. Не желаем да бъдем само донор на работна сила. Протестът на превозвачите е насрочен за 17 май, като ще блокира Цариградско шосе. Премиерът да бъде изслушан в Народното събрание, за това настояват от БСП. Социалистите искат Бойко Борисов да докладва за всичко направено от кабинета по казуса с превозвачите. Показаха и доклад от Съвета на Европейския съюз по транспорт, от който според тях ставало ясно, че правителството не е защитило интересите на превозвачите. От ГЕРБ контрираха, че БСП продължават да правят скандали заради успеха на европредседателството. Категорични са, че интересът на превозвачите е защитен. Както винаги за премиера Борисов трябва да има виновен. Този път само, че няма как БСП да бъде виновна, за това, че правителството проспа една година и повече да вземе отношение по пакета мобилност и по защита на правата на българските превозвачи и българските шофьори. От една година премиера Борисов поставя въпроса за пакета за мобилност на всяка своя среща с всеки европейски лидер. Колкото до викане на премиера в парламента в деня, в който в София пристигат всички европейски лидери. Не ги интересува нито какво ще им каже премиера, нито какво прави правителството. Интересува ги да събарят държавата. Това ги интересува. И както вече споменахме, извънредни мерки за сигурност в София. Целият ресурс на МВР на крак заради срещата на върха Европейски съюз, Западни Балкани. Утре у нас пристигат десетки делегации, протести ще блокират движението. Какво очакваме от визитата на Европа и кои са блокираните трасета през следващите часове? Методи Владимиров сега. България сяда на масата за преговори с една единствена теза – Европа да поеме категоричен ангажимент за присъединяването на Западните Балкани. Смятаме, че датата 2025 година е напълно постижима и реалистичен срок в същото време, през който държавите могат да поемат и изпълнят различните ангажименти към Съюза. Именно това е тезата, която ще се дебатира през следващите два дни. Център на тези преговори ще бъде Софийската, ще бъде именно столицата. Тук и лидерите на Европа ще седнат на масата за преговори с ръководителите на държавите от Западните Балкани, които искат да станат част от Съюза. Всичко това ще се провежда при изключителни мерки за сигурност в София. Основно блокадата ще бъде тук в района на Националния дворец на културата, както и ключови булеварди, както и трасето от летището до центъра на столицата, където ще се придвижват различните делегации. Подробностите обобщаваме сега. Европрожекторите отново са насочени към България. През следващите два дни лидерите от Европа пристигат у нас.
Очакванията към среща наистина са големи, защото тя е първата такава от 15 години. На масата за преговори слагаме темата за Западните Балкани. Разговорите обаче се очертават тежки. В последните дни единомислието по темата беше нарушено от изказванията на испанския премиер. Страната има сериозни резерви към присъствието на Косово по време на срещата на върха в София. За да няма напрежение, политиците ще говорят за партньори, а не за държави от Западните Балкани. Лидерите ще вземат решения, които гражданите на страните от Западни Балкани да почувстват и да видят. Преди това обаче гражданите ще почувстват и затруднения, основно с придвижването. Целият ресурс на столична дирекция, дирекция жандармерия и главна дирекция ще бъде ангажиран. Затрудненията, които очакваме, са сериозни и съответно са възможни наистина големи задръствания по някои от основните трасета. Затварят се заведения около хотелите с важни гости. Временно се отцепват булеварди, а най-критично ще бъде около Националния дворец на културата. И при наличието на толкова много делегации, колкото и гъвкаво да работим, ще има известно затруднение. Основният призив към гражданите наистина е да не използват личните си автомобили в утрешния ден. От родното председателство пък се похвалиха с нов облик на НДК и изцяло почистена фасада. До последно се озеленяваха и градинките около двореца. Така България вече е готова за елита на Европа. И още от целите, които си поставя българското правителство след края на срещите на върха, които ще се проведат на 16 и 17, България настоява да бъде приета така наречената Софийска декларация. В нея трябва да бъдат разписани планове и проекти, чрез които да се говори за развитие именно на Западните Балкани. Става въпрос за огромна сума от средства, които да бъдат реализирани именно в тези държави и тяхното развитие. На фона на всичко това, последно проучване показва, че над 60% от българите одобряват присъединяването на шесте държави от Западните Балкани. Методи, благодарим за информацията. Методи Владимиров. Продължаваме темата с това, че седмицата на срещите с европейските лидери всъщност вече започна. Испанският премиер Мариано Рахой пристигна у нас за разговор с премиера Бойко Борисов. А в момента тече брифингът на двамата премиери. България и Испания са в ключов момент на отношенията си. Те работят по европейски проекти заедно, включително и по евробюджета. Това стана ясно от думите на испанския премиер Мариано Рахой. Той е у нас ден преди големите разговори, посветени на Западните Балкани. Рахой обаче отказва да седне на една маса с косовския си колега Хашим Тачи. Затова няма да присъства на срещите на 17 май. Причината е отношението на Рахой към Косово. Испания не признава независимостта от Сърбия, защото тя може да поощри към разделение и Каталуния. Утре в Европа пристигат и в София за официална вечеря на евролидерите, а важни разговори на тема бъдещето на Западните Балкани ще се случат в четвъртък. Спецоперация в пунктовете за годишен технически преглед. Какви нарушения бяха открити за измамите с годишните прегледи, разказва сега Николай Василковски. По принцип всички пунктове за годишен технически преглед са под постоянно видеонаблюдение в системата на автомобилна администрация, т.е. във всеки един момент би могло да се провери коя кола, къде и как се преглежда. Точно по този начин е изготвена и първоначалната статистика, според която над 300 пункта реално не са отчели приходи за над 20 милиона лева. Как точно са изготвени тези констатации, какво показват проверките, разказваме с оператора Кирил Караджов. Всеки ден тук се проверяват десетки автомобили. За две години назад обаче информация за прегледите в системата на данъчните липсва. Но самия факт, че толкова време тези пунктове не са отчитали, за нас това буди така немалко съмнение. С инспекторите наблюдаваме работата в сервиза дистанционно в реално време. След като излиза поредната кола, влизат служителите на НАП, икономическа полиция и автомобилна администрация. Колегите от НАП установиха, че не е издадена касова бележка. Но ние дистанционно видяхме, че прегледа се извършва, че автомобилът е с платен данък, местни данъци и такси. Собственикът и счетоводителят на пункта обясниха липсата на връзка между фискалния апарат и НАП с техническа неисправност. Тук става въпрос за технически проблем. Той е установен от фирмата, която сервизира касовите апарати. Кога е установен? Ами на няколко пъти. В момента няма как да се даде отговор на коя дата е установен.
Ако дневно в един пункт се правят 30 прегледа по 40 лева, годишно оборотът е над 400 хиляди. Тук инспекторите откриха и друго нарушение – издаване на касов бон за половината цена. При заплащане от 40 лева на годишни технически прегледа, те са издавали касови бележки за по 20 лева. Този пункт беше запечатан за няколко часа. Днес бяха проверени общо 10 пункта. Съставени бяха 3 акта. Навсякъде, където първоначалните констатации показват разминаване между прегледани коли и отчетени такива, предстоят ревизии и евентуално санкции. Информация на Николай Василковски. Летния сезон. По-строги правила за къмпингуването по българското Черноморие. Но какво се променя за хората, които почиват на палатка или на каравана? Това ще ни ги разкаже Ивета Шилигарова. Държавата срещу палатките. Казусът продължава и това лято. Ще се следи дали нощуващите под открито небе разпъват палатки там, където им е мястото. Навсякъде в нашите конкурентни туристически дестинации знаете, че има регламент къде да се къмпингува, включително и Гърция, която дадохте за пример. Глобите са по над 150 евро, ако къмпингуваш на места извън тези, за които има разрешение това да се прави. Конституцията позволява на човек да се придвижва свободно, а някакви наредби, които могат да се приемат от министър или от местни кметове, го забраняват, което е само по себе си доста глупаво. А причината до сега да няма такива глоби била пропаст в закона. Той трябвало да се промени, защото в момента необходимите документи за изграждането на къмпинг били като за построяването на цял хотел. Това трябва да бъде предвидено в общия устройствен план на дадена община. Да се извадят необходимите строителни и разрешителни документи, да се осигури задължително рецепция хотелска. Друга промяна, която се очаква, всяка палатка или каравана да си плаща, а парите да отиват за почистване на терените след сезона. В къмпингите гледат с добро око на предлаганите по-строги правила. Всяка година почистваме, включително и не охраняваме съседен плаж, който е. Аз където ходя си плащам, нали, защо едни хора трябва безплатно да ползват чужда земя, а ние да си плащаме. Ние винаги сме били за това, че както преди е имало къмпинги и сме си плащали, е хубаво човек като ходи някъде, естествено да си плаща, но да има места установени за това. Те направиха така, че всичките така хубави места бяха заграбени. С или без промени в правилата, къмпингите вече се подготвят за активния летен сезон. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. На това лято очакванията са по Черноморието ни да почиват 6 милиона туристи, а това е със 700 хиляди повече от миналата година. Общински съветник от Благоевград подаде оставка. Това се случи заради отказа на местния парламент да излезе с позиция за съдбата на археологическите разкопки по трасето на магистрала Струма. Освен това, съветниците гласуваха и против провеждането на референдум. В мотивите си Илко Стоянов пише, че отказва да е, цитирам, част от компрометиран орган. Освен общински съветник, мъжът е и заместник кмет на Петрич. Екокомисията в Столичния общински съвет одобри изтеглянето на заем за изграждането на инсталация за производство на ток и топлоенергия с гориво от отпадъци. Заемът е от 67 милиона евро и той ще покрие част от проекта на обща стойност от 157 милиона евро. На заседанието днес съветници от група 5 поискаха спирането на проекта. Окончателното решение ще бъде взето на Столичния общински съвет. Това не е насочено срещу. По-скоро е за, тъй като има много по-така иновативно и екологично чисти технологии, които са с много по-високо КПД от изгарянето. Първото нещо, с което искахме да се съобразим, е технологията и тя е доказана, не е експериментална. Във всички случаи ние сме се съобразявали с европейските изисквания, а те са много стриктни. Не може, когато един проект е разработван в последните 5 години, стъпвайки на най-добрите налични практики, да бъде стопиран по такъв елементарен начин в последния момент. Светият синод излезе с позиция заради предстоящото провеждане на гей парад в София. Българската православна църква призова за благочестие и не участие в, цитирам, демонстрации на греха. Всяка човешка душа е по-ценна от целия свят, пише в позицията си Светия синод.
От света нови протести се готвят в ивицата Газа, след като вчерашните сблъсъци взеха 60 жертви, сред които и 8-месечно бебе. Палестинският президент обяви 3-дневен траур в памет на загиналите. Повече от 2700 палестинци бяха ранени в най-кървавия ден от години насам. Заради насилието Съветът за сигурност на ООН се събра на извънредно заседание по темата, а заради откриването на Американското посолство в Йерусалим, хиляди протестираха в центъра на Истанбул. Протести имаше и в други мюсюлмански държави. Междувременно Владимир Путин откри спорния мост от Русия до Крим, като първи подкара по него камион с двама работници. Москва се гордее със съоръжението, което беше завършено няколко месеца по-рано от планираното. Международната общност, която осъжда анексирането на полуострова от Русия, гледа на моста като на демонстрация от страна на Кремъл. До сега сухопътна връзка между Крим и Русия нямаше, поради враждебните отношения с Украина, която изолира полуострова. Мостът е грандиозно съоръжение, минава над Керченския пролив и със своите 19 км става най-дългият в Европа, като изпреварва дори моста Вашко да Гама в Лисабон. И отново у нас одитните институции помагат на властта да работи за реформи, като дават независими оценки и препоръки. Това стана ясно от думите на председателя на Сметната палата Цветан Цветков. Той е домакин на конференция на 27 палати от Европа, която се случва под шапката на председателството ни. Според Цветков, одитните институции засилват прозрачността в държавите и дават гаранция, че реформите ще се случат качествено и в срок. Според председателя на Сметната палата, независимият одит помага и за повишаването на доверието в целия регион. Сега за закона за хазарта. Абро и Крип с категорични декларации по повод законопроекта за забрана на рекламата на хазарт. Текстовете, внесени от депутати от Обединени патриоти, предвиждат пълна забрана на рекламата на хазартните оператори, както и продажба на лотарийни билети само в лицензирани обекти. Асоциацията на радио и телевизионните оператори настоява текстовете да се подложат на обществена дискусия с бизнеса, експерти, медии и с всички, които имат отношение по темата, и уточнява, че няма за цел да коментира държавната политика за хазарт, а единствено държи да се осигури прозрачност. Прибързаното приемане на неясна редакция на закона и отпадането на принципа на саморегулация няма да доведе до ползи за обществото, смятат от АБРО. Позиция и на Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България срещу законопроекта. Според КРИП, текстовете са в противоречие с европейските модели. Определят ги като тежък удар по лицензираните хазартни оператори за сметка на нелицензираните и припомнят, че една от мерките в борбата с нелегалния хазарт е възможността легалните, които плащат данъци, да се рекламират. По данни на Комисията по хазарта, платеният през 2017 година данък е над 200 милиона лева, а намаляването на този налог би ощетило държавния бюджет. И още от Конфедерацията на работодателите, ако бъде приет, проектозакона щял да се отрази тежко на множество търговци, които разчитат на продажбата на билети, за да развиват бизнеса си. Позиция и на организацията на водещите интернет медии. Те призовават да се слуша гласа на бизнеса и предлагат експертна помощ при формулиране на текстове в закона. Недоносени и болни бебета бяха извадени от ковьозите, за да отидат в прегръдките на своите родители, а именно така България се включва за втори път в Световния ден на кенгуру-грижата. За лечебната сила на майчените обятия, разказват Марина Малашева и операторът Мартин Стоянович. Отроба извън тялото, така наричат кенгуру-грижата. И както то гледа своето малко, така и Русица се грижи за недоносените си близнаци. Малката се успокои веднага след като я сложих в мен. Ето в момента даже малкия вече, мисля, че ревнува. Започнали живота си в ковиоз и прекарали повече от месец в болница, сега новородените могат да се сгушат в майчините обятия. Цял живот ще го помна този момент. Първата прегръдка с тях. Чувството е неповторимо, много е вълнуващо. Да се раздели с дъщеря си след раждането било изпитание и за Вивиана. Искала да я докосне, но не можела. И един хубав ден ми казаха, че мога да я кушне, просто не ми се вярваше. Беше несравнимо усещането да я цункам, да я гушна. В лечебната сила на контакта между майката и бебето се убеждават и лекарите. Точно този тип контакт всъщност подобрява метаболизма, подобрява температурния контрол, точно нещата, които
които те първа трябва да стабилизираме предно недоносено и родено с ниско тегло детенце. Затова от фондация нашите недоносени деца правят всичко възможно все повече неонатологии да отворят вратите си за този тип грижа. Аз чак всяка минута, в която бих могла да глушам бебето си, но за съжаление тогава нямаше как да се случи. Не беше навлязло и въобще дори не се говореше за това. И ако у нас терапията кожа до кожа все още не е приоритет, то в чужбина не е така. Кенгуру-грижата има близо 40 годишна история. Тя възниква в Южна Америка, където поради липсата на ковиози, лекарите решават да използват другия най-ефикасен лек за недоносените бебета, а именно майчините обятия. От лековитата майчина прегръдка имат нужда и бебетата, родени с здравословни проблеми. Това изключително много ги подпомага в адаптацията, извън инкубатора. Ние чакаме всеки един момент, всеки един ден да ни каже, че е готова за изписване и да може да си я приберем вкъщи, да си я гушне. Този ден очакват с нетърпение и Русица и Вивиана. За новините на Нова, Марина Малашева. Сега за дългоочакваната кралска сватба. Принц Хари отказва коментар на новината, че бащата на Меган Маркъл няма да присъства на тяхната сватба. Според медии в Съединените щати, Томас Маркъл сам се отказал, за да не предизвиква нежелан интерес. Принц Хари и Меган Маркъл ще се оженят в събота пред цели 600 гости, като други 200 души са поканени на вечерния прием, сред тях са дори и Spice Girls. Очаква се в сватбения ден край замъка Уиндзор да дойдат най-малко 10 000 почитатели на кралското семейство, за да видят младоженците. Програмата на сватбата предвиждаше Томас Маркъл да заведе дъщеря си до олтара. Преди 6 дни обаче той е преживял сърдечен пристъп, но излязъл от болницата специално, за да присъства на церемонията. Той имаше болки в сърдечната област и получи пристъп. Невероятно е количеството стрес, на което беше подложен заради твърденията на медиите и затова искаше да иде в болница на преглед. Скандалът избухна след като медии писаха, че Томас Маркъл е разрешил на фотографи да го снимат срещу заплащане. На снимките се вижда как се подготвя за сватбената церемония. Той дори разказал, че е разрешил да бъде сниман, за да поправи впечатленията за себе си, след като през годините е бил засичан от папараци в неспретнат вид, докато купува бира. Сега приоритетите ни са да преценим дали е безопасно за него. И до момента обаче не е ясно кой ще заведе до олтара Меган Маркъл. За сега най-вероятно е това да са майка и бащата на принц Хари, принц Чарлз, или брат му, принц Уилям, който ще е и кум на младоженците. А кралската сватба на живо по Нова тази събота. Не пропускайте извънредното издание на Кафе с Гала от Уиндзор и студиото ни в София. С нас ще бъдат най-интересните гости и коментатори на сватбата на годината. Сега за лошото време от хубавата Гери Малкоданска, която се готви да дойде тук от нас. Хубава вечер. Лека вечер от нас до утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.